Защо започна да се занимаваш с това? Насочваме се към видеосъдържанието. Защо започваме да го правим? Защото пазара си го поиска и защото клиентите го поискаха. Известно време аз не исках да влизам в този формат. Тук отварям една скоба, че нашата агенция започна като копирайтинг агенция. Защо пък започна като копирайтинг? Защото, както спомена, с мъжа ми сме основатели на тази компания, и двамата сме журналисти, и двамата сме работили като такива, и двамата сме се занимавали с писане. С мъжа ти Константин Точно така. започвате Copy Vibes. Да. Нали така се казва? Когато казваш дъщеря ти е на 2 години. Няма две. Няма 2. Кога беше първи път, когато ти каза това няма да се получи? Сигурно всеки ден си го казвам, до ден днешен дори. Саката е да не спираш да полагаш усилията, които си полагай в самото начало. Докато те слушах малко по-рано, когато говореше за другите ти гости, които споменават 8-10 години, всичко това в контекста на успех, колко време е нужно да заработи един бизнес. И аз си мислех, аз може би не съм от тези хора, защото аз не спирам да работя все още, не спирам да влагам старанието и отношението, което влагах още от първия ден, дори и повече, защото ако тогава беше за да стартираме, за да заработи това нещо, за да видим какво ще стане и да се издържаме ние самите, сега вече има едни 10 души, които също разчитат на нас.